Какво мислиш за Трец, брат? Какво бих могъл да мисля за някаква за поредната свинщина? Как да ти го обясня това нещо? Литерали поредната свинщина. В смисъл, Трец, от това, което съм видял, буквално представлява някакво място, където хората пишат яко тъпи постове. Човек, аз си го свалих днеска, ми се наспаме брутално телефона, защото има такава опция, къде, нали, да следва всички, къде следващи Инстаграм. Явно аз като си го свалих днеска и през една секунда ме последваха някакви хора и буквално ми полудя телефона, честно. Я да го видя. Нещо само се карат. Та, защо се снима с... Само се карат. 2000 ля. Чай. Само сороти има, бе, виж. И аз ще снимам с 2000 ля. И се карат брутално. Защото... Виж, карат се може брутално. Да съм тъп, но карам кола за 100 бона. И е много странно. Аз още не му схващам смисъл. Смисъл, това е като тарски Twitter. Те се карат само. Те се карат само. Има само някакви драми. И аз изобщо не ги разбирам. Защото... И вие искате като... да си изтегля това. Човек... И аз се шибайте. Я се ебете! Трец равно на бан. Значи, който спомене Трец, 24-ка бан, 86400 секунди. Странно, наистина. Това е еманацията на всичко с този свят. Е, явно много, много популярно сега и се карат някакви, нали, уж популярни личности в България, само се карат. Не, поне мислят само някакви такива работи. И не мога да ги схвана, защото те са вече... Сигурно се карат от една-две седмици, разбираш ли? Аз виждам някакъв рандъм пост на даденото нещо.